Представете си, всичко е осъдено, всичко е прокълнато за унищожение. Целият град, с изключение на една жена и нейното семейство. Но защо беше спасена тя? Защото беше запечатана. Тя постави печата си на прозореца, така че да е много ясно, че тя е част от вярващите. Тя беше запечатана и всички, които бяха в дома й, бяха запечатани да живеят. Не е ли интересно това? Това е като ковчега, в който влезе Ной и животните. 8 души бяха спасени. Тази история може да се сравни и с последното време, когато всичко ще бъде обречено на унищожение, с изключение на 144 000, които са запечатани срещу смъртта. Те оцеляват по време на 7-те язви, които приключват с идването на Исус и с смъртта на всички нечестиви.